Здрасти камерата, това е поредното влогче. Така днес и вчера бях при любовниците. Визирам мотоциклетите си. Единият, който завърших скоро, вече е толкова готов за сезона, че няма на къде. Събудих го. Последното обезвъздушаване на системата на водата, грешка, антифриза, който подмених, пусна перките, всичко е в абсолютно всички норми, но тъй като е си изтекла гражданска, си го прибрах отново, събудих и GS-чето, работи перфектно, смазах му веришката и мисля скоро да го почвам да го тормоза здраво. Също така верчето е вече на обява, т.е. ако иска някой мотор в много добро състояние, за мен е много добро състояние, може да види обявата ми и да си го купи. Много неща съм правил по нея, по верчето, и може би ще ми е жал да се разделя с нея, но финансовото ми положение не позволява да я задържа, или мога да я държа до определено време. За съжаление, проблема с финансите си е проблем с финансите, така че трябва да остане само един мотор, а не два, не три, не пет, а един, за да мога да го поддържам както трябва. Все пак голямото обслужване на вечето го правих много време поради една причина: не всички неща ми седат до задника и трябва да си ги поръчвам едно по едно. Но имам ли ги на куп, мога да направя голямо обслужване за около, кажем, 6 часа на Кавазакито. А на BMW-цето, за него не говориме, той е гаранционно, той ще ходи в сервиза. И ще си плащам като поп, защото съм поп. Ето имам брадичка. Ще се разпопвам вече. Да, както виждате, както ти казах, много добре съм се фъкал, защото е март и съм магаренце и март се стрижат магаренцата. Така, относно биткоин проекта Соларния, работи много добре. В момента панелите подават 32 волта, около 7 ампера и нещо при това слънце, което е навънка, и което, като гледам така, почти пряко вкарва светлината навърху панелите. Тоест от тези 400 вата при много идеални условия изкарвам 32 волта. Сега ще го сметна. 32 волта по 7.5 ампера е равно. Изкарвам около 240 вата директни към акумулаторите. Както знаете, копачките, както и казах, копачките дърпат 5 ампера. Т.е. 7,5 ампера подавани към акумулаторите, и от тях излизат 5 ампера. И имам една горница от 2 ампера и половина, които остават в акумулаторите за малко по-дълго време. Това, което забелязах, е, че тези акумулатори, които имам, това са 2 акумулатора по 60 ампер часа, като спре слънцето, преди да заминат както трябва, има около час и нещо да работят копачките, т.е. натрупват се около 200 ампер часа в тях,
които могат да се ползват. Това е за днеска. Надявам се следващото видео да е от мотора. Много се надявам на това. Но ще видим. Времето ще покаже дали е слънчево, дали е мрачно. До скоро камерата.